Добро утро, прекрасни хора! Всеки един човек, независимо колко е силен той, независимо колко добре се справя с живота си, има едни периоди, едни моменти, през които преминава, тежки периоди и моменти, в които има нужда от приятелска подкрепа. Всеки един човек, независимо колко е силен, независимо колко добре се развива, колко бързо еволюира, има възходи, моменти, в които леко слиза надолу, момента, в които леко върви в равната плоскост и моменти, в които наистина има нужда от приятелска ръка. Какво много често правим в желанието си да успокоим такъв човек, който преминава през тежък период, понеже този човек го чувстваме изключително близък, понеже много държим на него? Много често всъщност ние правим така, че вместо да му помогнем, ние го затапваме още повече в неговата болка. И това затапване се случва не защото ние сме така небрежни към човека, когото обичаме, а точно защото ние прекалено много го обичаме и искаме непременно на всяка цена да му помогнем. Особено когато става въпрос за някой, който развива себе си в света на енергиите, все повече осъзнава законите на Вселената, все повече осъзнава законите, които управляват всичко, което е около нас. Обикновено такива хора, като че ли най-далече стоят от близките си хора, като че ли най-трудно могат да им дадат едно рамо и най-трудно могат да им помогнат, защото в своята добронамереност тези хора всъщност правят обратното. Вместо да дадат подкрепа, вместо да дадат приятелска ръка, те всъщност омаловажават, обезценяват болката на човека, който преминава през труден момент. Нещо, което запомни, никога да не казваш на човек, който е близък до теб и който истински преминава през тежък период, който истински преминава през някакво страдание, особено когато тежкият период, през който преминава този човек, е актуален в момента. Когато човек е фрустриран, когато човек изживява много силна болка, когато човек е изключително под влияние на тежки емоции, които все още го държат и които все още са силни. Това е най-ключовия момент, в който не бива да казваш на този човек. Това е нещо, което може да го унищожи, освен всичко това тежко, което той преживява. Това е словосъчетанието «мисли позитивно». Дори да осъзнаваш, че този човек в болката, която преживява, всъщност той не си прави добра услуга. Най-доброто, което можеш да направи за този човек, е да не се опитваш да му помагаш чрез такива заучени реплики, като мисли позитивно и това ще отмине. Особено ако да кажем човека е изоставен от своя любим, да му кажеш има толкова много други мъже или жени по света, отпусни се, ела сега да си пинем. Всички тези неща, всички тези предложения, които правиш за човека, да, ти ги правиш от добро сърце, ти ги правиш, защото наистина истински искаш да помогнеш на този човек, защото той е важен за теб. Но всъщност ти правиш обратното. Ти забиваш още повече, още по-навътре пирона на болката в този човек. И вместо да му помогнеш, вместо да се опиташ да му подадеш ръка, такова каквото е твоето желание, ти всъщност правиш така, че този човек се чувства още по-нищожен, още по-умалуважен, осъзнава, че неговата болка е някак безмислена, че неговата болка би могла много бързо да мине, да бъде преодоляна, а пък той не се справя с това бързо преодоляване. В никакъв случай не умалуважавай страданието, болката, тежкия момент, през който преживява един човек. Какво обаче е добре да направиш за него? Какво истински би му помогнал? Сега, тук искам да направя една оговорка. Нещата, за които говоря, са общи, защото ти си този, който истински добре познава своя човек, познава своя приятел, познава своя партньор или родител или дете. Ти си този, който ще намериш най-правилните думички за него, най-правилния подход. Онова, което обаче е важно, е да ти покажа, че онова, което много често ние предприемаме като спасителна операция, за да хвърлим спасителен пояс на нашия човек, за да му помогнем да се измъкне от тежката ситуация,
е, че по-скоро ние омаловажаваме неговата болка, което го кара да се чувства още по-зле, още по-незначителен, още по-слабохарактерен човек, който трудно се справя с проблемите. Това няма да помогне със сигурност. Разбира се, ти ще намериш как точно да подходиш към човека, но онова, което е най-добре да направиш за него, онова, за което човека буквално те моли в момента, в който той е споделил своята болка, е да се опиташ да го разбереш. Просто, вместо да му кажеш не плачи, не се ядосвай, не дей да се дразниш, не се самосъжалявай, и това ще отмине, всичко е временно. Едно от най-неприятните неща, които можеш да кажеш на някой, който върви по пътя, е: знаеш, че в момента привличаш към живота си не много приятни неща. Това няма да помогне, защото човека в момента е във вихър, човека в момента е в абсолютната центрофуга на преживяването на тази супер негативна емоция. Тя е прясна, раната е отворена, тя е болезнена. И тези думи в никакъв случай не само, че няма да помогнат, те по-скоро ще помогнат на човека да влезе още по-дълбоко, а със сигурност това, което искаш да направиш ти за този човек, е точно обратното. Не да го вкараш по-надолу, а точно обратното. Лека по лека да се опиташ да го издигнеш. Та, какво е добре, какво е важно за този човек в този момент и защо този човек е споделил трудния момент, през който преминава? Защо е споделил болката? Защото просто той иска от теб малко съпричастност, да замълчиш до него, да го изслушаш, да почувства твоята подкрепа, да му кажеш: аз съм там. Знам, че може би в момента не ти се говори за това, но когато имаш нужда да поговориш, аз съм там, аз ще бъда насреща. И най-важното нещо, разбирам как се чувстваш. Опитайте се не да накарате човека да не говори за проблема, ако той има потребност да говори за него. Опитай се по-скоро да го накараш да ти опише, да ти вербализира как точно се чувства и защо се чувства така. Всъщност това истински би могло да му помогне и да го извади. Защо изживяваш точно това усещане в момента? Да, аз разбирам, че ти се чувстваш наранен, но какво точно предизвиква тези дълбоки и много драматични чувства, които преживяваш? Дали то е свързано с минали твои преживявания? Дали ти наистина чувстваш някакво усещане, което е усещане за малоценност? Накарайте човека много лекичко да ви разкаже, да опише с думи. В момента, в който човек, това важи за самия теб и в твоите случаи, когато ти самия си фрустриран, когато ти самия преминаваш през тежък момент, в момента, в който човек успее да опише чувството, да вербализира усещането, начина по който се чувства, не просто аз съм гневен, аз съм бесен, аз се ревнувам, аз съм разочарован, а защо? Защо точно? Как ме кара да се чувствам това? В момента, в който човек успее да осъзнае чувството, да го назове, в момента, в който човек успее да назове онова, през което преминава, онзи вихър, онази центрофуга, която го върти в момента, една голяма част, една половина от цялата тази негативна завихрена емоция, която преживява, ще бъде свалена и ще бъде смъкната надолу. Така че вместо да кажеш: мисли позитивно, не плачи, не тъжи, утре ще си забравил за това, по-скоро се опитай да разбереш човека, да му кажеш: разбирам болката, през която преминаваш. Съвсем нормално е да изживяваш такива чувства. Съвсем нормално е да се чувстваш наранен, съвсем нормално е да бъдеш обиден на тази ситуация. Говорим за случаите, тук е много важно да направя това разграничение. Говорим за случаите, в които човека е във вихъра на емоцията. Тогава ти не можеш да направиш абсолютно нищо за този човек, освен да го изслушаш, да го разбереш и да му покажеш, че това, което преживява, е нормално. Всичката онази помощ, която искаш да му дадеш, всичката онази подкрепа и трансформация, която можеш да му помогнеш да изживее, тя ще се случи в един по-късен етап. В един по-късен етап, когато човека малко е попреминал от този пик на негативната емоция, тогава вече ти можеш да му
разкажеш, да му дадеш път, да му помогнеш. Ти знаеш как, защото ти в голяма степен си започнал да помагаш на самия теб. Ти можеш да го направиш, но не в пика на тази негативна болка, преживяване или емоция, която, през която преминава човек. Когато човека е в пика, това, което преживява, го опустошава отвътре и той едва ли може да чуе някакви положителни неща, които ти се опитваш да му кажеш или да направиш за него. Единствено подкрепата, единствено опората, единствено усещането за приятелско рамо, на което човека може да се опре, е това, което истински ще му помогне. Да се усети, че някой е съпричастен към това, което преживява. А не, че някой неглижира, омалуважава, игнорира болката и преживяванията и силата на емоциите. А истинската помощ, онази, която наистина да го трансформира, онази, която да му помогне все по-рядко да изпада в такива ситуации, тя ще дойде много след това. Тогава, когато човека е стъпил на краката си поне малко, тогава, когато човека е леко отрезвен от тази негативна емоция, тогава ти знаеш какво точно да направиш за него, защото той е близък на сърцето ти. Тогава ти знаеш, защото ти си минал до голяма степен през този път, по който човека те първо тръгва да преминава. Тогава му кажи всички тези прекрасни неща, които са трансформирали самия теб. Тогава му дай път напред, ако разбира се, човека има нужда от такъв път, така че все по-леко и все по-леко да преминава през тези преживявания. Но наистина това е нещо много важно, което напоследък наблюдавам изключително често, и то от хора, които са добронамерени, и то от хора, които истински и искрено искат да помогнат. Вместо да помогнат, те в желанието си, в съпричастността си, всъщност правят така, че другия човек да се чувства още по-зле. И ако всичко това, което говорих до момента, го говоря за твой близък човек, за човек, който е близък на сърцето ти, за човек, с който сте изминали някакъв път, познавате се добре. Ако това е начин да помогнеш на някой външен от теб човек, ето това е същия път, по който да помогнеш и на себе си, когато имаш нужда, когато си в вихъра на някакво негативно преживяване, когато минаваш през точно такава емоция, която буквално те опустошава отвътре. Първото нещо, което трябва да направиш към себе си, е разбирането към себе си. Обикновено начинът, по който подхождаме и към близките, и към самите себе си, е по-скоро някакъв вид неприемане на негативното преживяване. Отказ да приемем, че ние си позволяваме да минаваме през такава емоция. Приеми, да, аз се чувствам зле. Да, аз отново изпитах гняв. Да, аз отново се почувствах предаден. Да, аз отново позволих наистина да сваля своите вибрации. Да, отново се случва това, но този път аз минавам малко по-леко, отколкото предишния. Този път като че ли успявам да се погледна малко повече отстрани. Този път като че ли малко повече допускам въобще възможността, че аз мога да преживявам негативни емоции. Никой човек не е перманентно само щастлив и усмихнат. И това не бива да е така. Защото всяко отричане на негативната емоция, независимо дали тази негативна емоция е насочена към самите нас или към близък човек, всяко отричане на негативната емоция има обратният ефект. Кара тази емоция да бъде затрупана, след това да бъде затрупана от още негативни емоции, но тя продължава да работи някъде там дълбоко в нас. И в един момент тя избива много по-силна, защото всяко нещо, което ние потискаме, всяко нещо, което неглижираме, всяко нещо, което отхвърляме, всяко нещо, което се опитваме да омалуважим, но то съществува. И го затрупваме отгоре с някакви измамно позитивни мисли. Това не е момента за изкуствено позитивно мислене. Това е момента да погледнем ясно в очите онова, което се случва. Да признаем, да назовем. Да назовеш онова, през което преминаваш. Да, сега минавам през труден период. Сега аз наистина усещам, че толкова много страхове изплуват от мен. Сега аз виждам някои свои слабости, които са хубав повод, за да
помисля малко повече, за да знам къде точно имам да шлифовам още повече самия себе си. Да, аз изживявам такива чувства. Да, аз съм човек и това е окей, и това е напълно нормално. Но тези емоции, които преживявам в момента, тези чувства, през които преминавам, те ще ми посочат кои са онези малки ъгълчета и ръбчета в мен самия, които мога да шлифовам. Да, аз съм на много по-добро място днес от мястото, на което съм се намирал преди. Но това не означава, че аз нямам още на къде да продължавам да искам от себе си и да вървя напред. Така че, когато усетиш, че си в такъв момент, ти или твой много скъп на сърцето ти човек, не омалуважавай, не се опитвай да игнорираш, не се опитвай да изолираш, да се правиш, че не забелязваш. Точно обратното. Приеми, без да се съпротивляваш. Със сигурност ще осъзнаеш, че емоцията и трудния момент, в който преживяваш, ти ще преминеш през него по много по-лек начин, отколкото си го правил преди. Това е сигурно. Но приеми го. Приеми себе си такъв какъвто си. Приеми себе си с това, че и в теб има някакви неща, които още имаш да шлифоваш, които все още не харесваш до край. Но точно тези неща, които имаш в теб, тези ръбчета, тези неудобни камъчета, са точно тези неща, които продължават да те бутат и да те извеждат напред. Те са много важни. Те са много важна част от твоята същност. Те са много важна част от моята същност. Те са много важна част от същността на всеки един твой близък човек. Ние сме една съвкупност, една симбиоза между едното и другото. И да, ние се стремим все повече да развиваме себе си, но го правим по един нежен начин, правим го с разбиране, правим го с отговорност, правим го с приемане. На първо място приемане и след това вече е действието. Така че приемай. Приемай и помагай на човека да осъзнае, че това, което се случва, е напълно нормално. Че е напълно нормално да преживява тези емоции и чувства. Че е напълно нормално да се чувства така. Дай му възможност да даде изява на тези емоции. Дай си време, ако става въпрос за самия теб, време, в което да изживееш тази емоция. Определи си време, в което да пострадаш, да се потръшкаш малко. Всеки човек има нужда понякога от това. Всеки човек минава някакви етапи, през които, в които има нужда да се отпусне, да се почувства слаб, да осъзнае и другата своя страна, особено силните хора, особено най-силните хора. Така че приеми, ти си едно цяло, една съвкупност, една симбиоза между две твои страни и в нито една от тях няма нищо страшно. Ето това е, което исках да ти кажа днес. Всичко е точно там, където трябва да бъде. Ти се намираш точно там, където трябва да бъдеш. Независимо в какъв период се намираш в момента, през какъв етап се минаваш в момента. Защото всеки един момент от живота ти, всяко едно падане има смисъл за теб. Всяко едно падане ще те научи на нещо ново. Всяко едно падане няма да те свали по-надолу, а ще те издигне една стъпка по-нагоре. И това е сигурно. Сега пусни меденото усещане да се влее в сърцето ти. Усмихни се на себе си, усмихни се в сърцето, усмихни се на живота, усмихни се на деня. През каквото и да преминаваш в момента, осъзнай го и след това просто премести погледа си към някой слънчев лъч, към нещо слънчево, което имаш около себе си. Имаш много такива неща в живота си и е окей, ако понякога преминаваш през тежки моменти, ти или близките ти хора. И е окей, ако понякога изпиташ слабост, това е съвсем нормално. Вълшебен, магичен, дъгичен и истински меден ден ти пожелавам. До скоро! Чао-чао!